И здравейте хора, добре дошли отново в моят канал. Аз съм Ицака02 и днес съм ви подготвил едно много готино видео, което се получи много готино. Как тролим рандъм хора в едно мапа на Ивчо за 1 април. Вие гледате това на 2 април, но съм го направил вчера, т.е. на 1 април. Затова не забравяйте да се абонирате за канала, камбанката да получавате известия, като кача ново видео. Нека това видео, за да има втора част, 50 лайка. Не, аре 20 от мен да мине. Това абонирайте за канала, приятно гледане. Просто. Нищо. Абе, знаеш ли, че Epic Games са пуснали някакъв код в това? Twitter? Още не е пуснато, още не е на 27. Не, бе, говоря за тако. 100% отстъпка. Сега един приятел ми го прати. Само ти кажа, на 27 ще има кодови за гифт карти. Аре, брат, не съм загрял изобщо. Искаш ли сега, ако ме виеш 2 раунда, да ти го дам този код? Той просто го пишеш там, дете като за гифт карта и ти да вибакс. Брат, аз не съм много добър да табия. Аз ще ти се отпусна малко. Ето. Имаш Дискорд? Моля? Дискорд. Да, имам. Аре се да пишем. Окей. Убокс. Браво. Аре, само малко да ви моля да ти го напиша в чата. Хора, не забравяйте да влезете в Дискорда. Ето го на екраните ви. Има линк долу в описанието. Продължаваме към видеото. Кой викаш? Нищо. Излезе ми. Приели? Излезе ми. Аре, така, сега кода ми напиши направо да окупирам, че имам. Ничего не ми се пише. Да, сте само. Чакай. Ето го. Написали му по Discord. Да. С Epic gift card, нали? Или само кода? С Epic. Epic gift? Да. Ти за колко ли ти какъв код е баш? Брат, не се пише тука. Де? Отиди в Epic Games, бе, тапак. Самият ти Epic Games, къде влизаш, да? Отиди на името. Под акаунт. Под. Ето там няма как да стане. Има, оттам се прави. Просто е фейк. Виж, ето ще пробвам. Не, добре. Виж, гледаш. Тук пак хепте някак да се го даде. Да, бе, само покажа. Гледаш ли сега, бе? Момчета, да, гледам. Виж, така, пишем го. Гледаш ли, бе? Я пробвай тоя. Ето фейк. Деца сега прати. Я. Честит 1 април. Видео. Ако искате да се абонирате за канала ми, ще сте във видео. Имате ли проблем? Имам. Ето, така се пише. Тап направо. Ти в YouTube. Да, в YouTube. TikTok имаш ли? Ола си. Имам TikTok. Ето акаунта ми, аз започвам скоро. О, аз направо, ето цъкам линка. Така. Не ми да. Да, трябва да се влезеш там в акаунта. Така ще се. И ще го. Добре хора, това беше от днешното видео. Сега
ако искате още такива видеа, се абонирайте за канала с камбанката да получавате известия като кача. На 15-20 лайка ще има втора част. Пишете долу в коментарите хаштаг трол. И да, честит 1 април. Това видео ще е малко на 2 април, но да. Аз бях Ицака, абонирайте се за канала с камбанката, ударете лайк бутона, може да влезете в Discord групата, има я долу в описанието, всичко го има долу в описанието и социалните ми мрежи. Затова аз бях Ицака, чао!